been stressed for so long, so stuck in my own way. So I'ma enjoy this moment. It's the day that the Lord has made. Too afraid to open up, so I'd rather hide. Man, I'm just so grateful that I made it this far. Almost thought I had to call my mama in a cup car. Betty's everything for me and everything I need. I would be nothing if... Здравейте! Най-накрая, след много приготовления, кафе, гримиране и така нататък, най-накрая мога да ви кажа здравейте, добре дошли в днешния влог. Днес реших да ви взема със себе си, защото имам доста интересни неща да правя и мислих, че е забавно да ги правим заедно. Трябва да изляза след най-късно 10 минути, така че набързо да ви кажа какво предстои днес. В момента е 9:30, след малко от 10 съм на университет. Имам лекция, която трае 2 часа. След това ще отида най-вероятно на една приятелка, която е моята book bestie и малко ще уча от тях. След това ще ходим заедно на панаира на книгата най-накрая. Буквално панаира свършва други ден и аз още не съм ходила нарочно, защото тя беше в Бургас и я изчаквах да дойде в София, за да може да отидем заедно. Така че не съм ходила, цяла седмица се въздържах. Но съм си набелязала много книги, които искам да си взема. Много, най-вероятно 3. Така че да, това е едно от най-вълнуващите неща, които ще правя днес. Единственото свързано с книги. И естествено ще ви направя book haul, ще ви покажа какво съм си купила. Имам още 3 книги, които не съм ви показвала още от деня на книгата. И имам една книга, която получих наскоро от PR пратка, така че имам много книги да ви показвам, нови придобивки, така че съм много развълнувана. А пък вечерта от 7 часа съм на театър, за което съм много развълнувана. Толкова много ми се ходи на театър. Буквално постоянно, мога всеки ден да съм на театър, обожавам да ходя, но съм много зле с това да следя хубавите постановки, когато предстоят или когато излизат. И повечето пъти решаваме да ходим на театър днес за днес или от днес за утре и в крайна сметка има билети само за не чак толкова популярните пиеси. И тъй като, да ви кажа, изобщо не разбирам от театър, не мога повечето пъти да определям кое би било хубаво, кое би ми харесало и така нататък. Затова съм малко загубена в света на театъра, но се опитвам така малко по малко да ходя на някои пиеси, които някой ме препоръча, тъй като вярвам на мнението и вкуса на моите приятели. Така че днешната пиеса, на която ще ходим с мъжа ми, се казва Дишай и един негов приятел ни я препоръча, а те има доста подобен вкус. Затова отиваме, доверяваме се. Ще ви кажа после какво мислим. И най-вероятно след пиесата ще отидем или на някой винобар или нещо такова, просто нещо по-романтично ми се иска. Естествено няма да съм облечена сигурно така както съм в момента, сигурно ще сложа рокля. Но да, предстои доста вълнуващ ден. Аз лично съм много развълнувана и ще ви взимам през всички тези неща, които предстоят. Буквално онзи ден правих профилактика на кафе-машината и от профилактиката насам нещо усещах, че кафе-машината пуска твърде много кафе. И си мислех, че аз нещо съм объркала, че съм я повредила, че нещо не съм спазила указанията на почистването като хората. И накрая се оказа, че просто съм я държала на бутончето кофи, не на еспресо. Накрая го правих, така че няколко дни бях с малко кофти кафе. Добре, тръгвам, защото няма време. Между другото си взех тези обувки миналата седмица и съм супер влюбена в тях. Буквално са станали любимите ми неща. Любимата ми част от туалета. Това са Adidas Campus 2000 и съм супер обсес. Могат да се носят с абсолютно всичко, включително днес ще ги нося с рокля. Така че много добра покупка и бяха намалени. Просто исках да се похваля. Така, прибрах се от лекцията току-що и съм вкъщи около 5-10 минутки и отивам на гости у моето book bestie. После отивам с колата до тях. От една страна за да не разнасям всички книги, които планирам да взема. От друга страна за да седя късно в града. В момента съм на, както видяхте, почти 50% от тъмна материя. Книжа ми купя утре, а аз отново не съм готова с книгата. Буквално имам още
150 страници някъде и трябва възможно най-много да прочета днес. Сега в колата ще слушам. Вече приключвам от електронна на аудиокнига, защото нямам никакво време. Книгата за сега е страхотна. Малко последно време много ми се насъбират съдържание, свързано с мултивселената. И така, сега излизам отново. Просто реших да апдейтна. Последно време почнах да си правя точно този грим, с който съм в момента и доста си харесвам с него. Много ми е трудно да се намеря някакъв грим, който да харесам. И обикновено като намеря, си го правя всеки ден, когато реша да се гримирам. Повечето седмици се гримирам, примерно събота и неделя или един-два пъти в седмицата. Много рядко се гримирам през седмицата, трябва да има някакво събитие. Вие сте виждали в другите ми видеа, още пъти не съм гримирана. Но днеска се почувствах, исках да съм така, да се почувствам и после театър, който ми напомня, трябва да си взема рокля, с която да се преоблека за театъра. Защото после, както казах, сигурно ще ходим някъде из града. Имам една нова черна рокля, която си купих. Ето тази. Да, окей, взема черната. Не знам дали ще изглежда добре с риската. Да, мисля, че да сте добре. Така, още нещо. Взимам си BookTote, където ще сложа новите книги. И много се радвам! Официално вече тръгвам към Ана. Взела съм и храна, взех и бургер. И минах през химическото да взема един панталон и едни обувки. Днес съм много продуктивна, просто много се гордея себе. Само да мога и да уча, ще е чудесно. За сега толкова. Отивам socialize. Мислих, че е нещо за книги. Послушайте. Нашата блогърка днес се отказа и си изядох цялата коса. Супер! Айде бе, жена! Нека пине малко вода да се хидратира, че измори. Ако бъде така няма нищо да си взема. Айде, спирам! Ами малко по-различни. Ето тази книга, тя още не я прочела, обаче не беше за бук-клуба. Те знаят? Very good. Да. Рекомент. Аз от моя личен опит я препоръчвам. Чакай, че иска да кажа ню бук и седи съм ню. Малко пък, ма чакай! Ето я тази дама с новите придобивки. Давай. Това са книга 4 и 5. Вече няма място в студбата. Добре, че моята е празна. Аз имам само едничка. Йоана Бацотата! Ние си почиваме, защото в момента съм с 5 книги и чаша и много почна да ми тежи всичко. И май обиколихме всичко почти на пленера, само това ни остана. И... Хеликона. Коя книга се взе?
Даже не знам кое. Значи, аз съм фентази гърли. Това е някаква италианска романтика. Обаче жената ме наби. И е на български. И си язеш. И съм доволна. Слей. Добре, не е въображаемата ми приятелка. Минахме през панера на влоговете. Ох, майко! Трябва да равнособия така. Върнахме се обратно в апартамента на Ана. Нещата, които си взех от панаира, са 4 книги за себе си, една книга за среща на сляпо с книга и една книжна чаша. Взех си 2 книги от Сиела и 2 книги от Оранж, като в Оранж имах радостта да се срещна с Краси, което наистина така доста ме зарадва да видя някой познат. Но хората наистина всички шатъри бяха супер мили, супер отворени да ти препоръчат книги, да споделят мнението си за тяхна книга и наистина проведох някои много сладки и приятни разговори с различни хора, които не познавах буквално. Наистина панаира е страхотно място за любителите на книги. Ако не сте ходили, какво правите? Така, това са всички книги, които си купих. Много съм доволна. Повечето от тях са в подобен стил. Всички са леко мрачни, доколкото знам. Първата книга е на Франц Кафка „Метаморфоза“ и други разкази. Книгата ми я препоръчаха в щанда на Сиела. Изобщо не бях сигурна дали искам да си купя. Изобщо не беше в списъка ми, изобщо не си я търсих, защото имах списък с книги, които искам да си взема. И от тези книги взех само една. Останалите 3 бяха спонтанни. Та книгата е класика на Франц Кафка. Не съм чела нищо негово и не знам твърде много за Метаморфоза, освен, че мисля, че главният герой се превръща бавно в хлебарка. И доколкото знам, това е метафора за нещо и предполагам ще разбера за какво. На някои хора ми е супер любима книга, на други буквално съм чувала ужасни мнения за нея и нямам търпение да видя какво ще е моето мнение. Изданието е супер красиво и в самото издание има различни картини и мисля, че е просто безумно красиво направено. И тъй като е класика, си позволих да си я взема, защото си остава в библиотеката ми за винаги. Ако не ми хареса, винаги мога да я предам нататък. Освен Метаморфоза има и други разкази на Франц Кафка и доколкото разбрах, има включено писмото му към баща му, където обяснява всъщност цялото си творчество. Чувствайте се свободни да ме коригирате в коментарите, ако съм объркала тотално за какво става въпрос, но това съм разбрала аз. И предпочитам да вляза сравнително сляпо в книгата и да открия сама Кафка като автор. Следващите 2 книги са дилогия от издателство Оранж и това са Анатомия и Безсмъртие. Книгите са от Дейна Шварц. Нищо нейно не съм чела и нямах изобщо намерение да чета тези книги. Единствено 2 години ги гледам, че кориците супер много ми хареса. Обаче днес сутринта видях видео на Рейчел Катрин за това как е чела предния месец и супер много ги е харесала. Аз имам доста подобен вкус като нейния. Просто съм влюбена в тези корици и бях такава, това е знак. Днес отивам на панаира на книгата, ще е супер да си ги взема. И така в крайна сметка реших да се почерпя с тези красиви корици от Оранж. Много ми харесват. Просто влюбена съм. Проверихме с Ана набързо как е термина на български и това се води регентна романтика, т.е. действието се развива по време на още баловете в Англия. И цялата работа е, че тогава момичетата не са можели да учат висше образование. Главната героиня в тази книга иска да стане хирург и съответно тя се прави на мъж, за да може да ходи на лекциите, но и трябва да се упражнява върху нещо, доколкото знам, и се среща с някой човек, едно момче, което копае гробове, за да продава труповете от тях и съответно тя се запознава с него и взима трупове от него, за да може да се учи. Но освен, че е любовна история, има и, доколкото знам, някакъв тип мистерия или някаква друга сюжетна линия, която разглеждаме по време на книгата. Чух, че първата е хубава, но чух, че втората е още по-хубава, затова си позволих да си взема и двете. В принцип не го правя, но първо, кориците са прекрасни, второ, много обичам такъв тип истории, които се развиват по времето на баловете в Англия. Мисля, че по същото време точно тип Бриджертън, ако чели или сте гледали. Да, това са следващите 2 книги. И последната книга, която си взех, да бъда честна, взех си само защото е с цветни порезки. Това е Беладона от издателство Сиела. Авторката е Адалин Грейс. Просто вижте колко са красиви цветните порезки на тази книга с тези цветя. В последно време цветните порезки изключително много нашумяха и на всяка втора книга вече виждам цветни порезки, което
И е хубаво и да бъда честна, не знам. Имаше примерно една книга, която видях днес, която бих искала да си взема, но без цветните порезки. Просто нормална книга, но нямаше такава. Както и да е, отклонявам се от темата. Беладона. Нищо не знам за тази книга, освен за това, че има фантастичен елемент. Отрави се с цветето Беладона и мисля, че среща смъртта или нещо такова. И буквално там нататък ми е абсолютно мрачно, нямам идея от там нататък какво се случва. Една приятелка каза, че е харесала, дала ѝ 4 звезди, каза, че действието се развива бързо, тинейджърска, лесна за четене, приятна за четене и си казах, защо не, бих я прочела за лятото. Това са всички книги, които си купих. Само да ви покажа чашата. Купих си книжна чаша, което нямах никакви намерения, вече беше накрая и изобщо не исках да харча повече пари, обаче като я видях, чашата ми за четене. Просто нямам търпение да пия кафе или чай в това, докато чета. Просто е супер, супер сладко. Да. И защо не беше скъпо, беше 9 лева, което за такава хубава чаша ще да дам и 20, в принцип. И много се зарадвах, че бяха намалили. Следващия месец ще съм на ориз. Да. Тилам да ям. Така, в крайна сметка, това е роклята с ризата, тъй като все пак ще е студено иначе. И си поправих малко грима, защото беше потрес. Така че да, сега тръгваме към театър Сфумато. Добро утро! Очевидно съм тук с новата си придобивка от вчера. Не знам, май в момента не се виждам много, защото си направих по-малко капучино, но моята книжна чаша е с мен. Най-накрая буквално обожавам всякакъв тип книжен мърч. Чакай да го попитам. Пари! Ох! Иначе вкусно. Има вкусна на ядки. Буквално. Да, включвам се сега, за да приключа този влог, да направя малко обобщение на деня, защото с нощи нямаше кога. Всичко беше прекрасно, просто това беше един от най-хубавите дни, които съм имала, особено тази година. Беше перфектен. Наистина вчерашния ден беше страхотен ден и съм много благодарна за това, че мога да живея такъв живот. Изключително много съм благодарна за това. Изобщо се опитвам да не го приема за даденост, че имам хора около мен, които ме обичат, че мога да живея в град, където има такива активности. Но да, панер на книгата беше супер готино измислен, страхотна екзекуция. Да си сред толкова много хора, които също обичат книги, беше наистина много готино. После относно театъра, пиесата беше невероятна. Буквално после 2 часа след нея не спирахме да я обсъждаме с Сами. Днес останах с много добро впечатление. Това е една от най-хубавите пиеси, които съм гледала. Отново казва се Дишай. Беше в Сфумато театър и още предстои да се играе, така че ако сте от София и може да си вземете билети, силно ви насърчавам да отидете и да я гледате, защото просто всичко беше направено толкова добре. Сценария беше страхотен, осветлението беше много добре използвано, актьорите бяха феноменални според мен. Аз не разбирам супер много от кино, но разбирам това дали ми харесва и мисля, че успявам да видя нещо, ако е направено добре. Личеше си колко качествено и старателно беше направена тази пиеса. Участвах само 2 души, така че има само 2 актьори. Те през абсолютно цялото време бяха на сцената и наистина бях много впечатлена. Сценария и изобщо пиесата бяха толкова реалистични, толкова близки до буквално ежедневието на повечето от двойките, като 2 актьори играха двойка, която иска да има дете, но не са женени. И всички малки вътрешни монолози, всички скришни разговори, които двойките водят в такива моменти,
Просто беше нещо, на което можех много да се свържа. И буквално без абсолютно никакъв реквизит, без нищо успяваха да предадат буквално мястото, на което са по толкова добър начин, според мен. Наистина беше много интересна форма на театър и аз и сами бяхме много очаровани, защото и двамата повечето пъти, когато сме ходили на театър, или изобщо не ни е харесала пиеста, или беше окей, но много рядко ни се е случило да излезем и да сме такива, вау, това беше много добро. После отидахме в винарната, забравих как се казва една секунда. Казва се Cellar 52. Взехме си просеко, което беше феноменално. Сами, който по принцип не пие изобщо алкохол, освен понякога примерно бира, беше много очарован. Наистина много му хареса и на него, и на мен. Беше супер сладичко, приятно. Поръчахме си едно краве сирене с маслини и сушени домати в него. Сиренето беше страхотно. Маслини ни дадаха комплимент, което също беше много хубаво. В самата винарна имаше един пудел и успяхме да си играем с него. Беше много домашна, семейна, задушевна атмосфера. Жената беше много мила, обясняваше ни, насочваше ни, препоръчваше ни, наистина беше страхотно. Препоръчвам, ако не сте ходили някога на винен бар или винарна, нещо такова, да отидете, защото на нас не беше за първ път, сам беше много скептичен, той изобщо не искаше да ходи, но го направи заради мен и всъщност и на него му хареса цялата атмосфера и всичко, така че прекрасно място за среща, за качествено време между двама души. Наистина прекрасен ден. Да, също освен нещата, които се взех от панаира на книгата, получих PR пратка с книга. Това е първата книга, която получавам, така че съм супер развълнувана и съм много щастлива и изключително благодарна на авторката, че ми писа. Така че, нека да отворим, да видите коя книга съм получила. Вижте колко е сладка! О, не мога! Мари е авторката. Книгата се казва Море от мечти. Имам писмо. Благодаря много за подкрепата, Йоана, да ви се връща стократно. Топли пожелания за благословени начинания и сбъднати мечти. Това мога да си го ползвам за книгоразделител, честно. Книгата е супер подходяща за лятото, буквално е 186 страници с сравнително голям шрифт, по мое мнение. Действието се развива по българското Черноморие. Направо ще ви прочета за какво става въпрос, за да не объркам нещо. Стела има магазинче за декорация във Франкфурт, но мечтае да бъде интериорен дизайнер. Неочаквано популярно радиопредаване, което сбъдва желания и предлага да замине за Албена и да реновира къща на хълм, обсипан с дивите менушки. Ще се справи ли в един непознат свят от 111 000 квадратни километра? И по кой път ще поеме срещата си с Том, известен фотограф с морско сини очи, който живее на Черно море? История за мечти и морски бриз, за дързост и смисъл и за България. Много съм развълнувана, защото имам супер голяма слабост към книги, които се развиват на Черно море. И за такива книги много мога да си затварям очите за неща, които не са ми харесали, просто заради настроението, което предават, заради мястото, на което се развиват. Така че определено нямам търпение да прочета това на плажа и да го прочета за един ден, защото имам чувство, че такава книга така се чете. Но общо заето авторката иска да предаде красотата на България с тази книга, така че съм много развълнувана, защото аз и обичам държавата. Аз съм избрала да остана тук и не просто да остана тук, ми да се върна в родния си град Бургас, където съм на морето. Така че определено имам слабост към такъв тип книги и много се радвам, че писа точно на мен и че ми изпрати тази книга. Ще ви споделя мнение, когато я прочета. Така, сега ще ви покажа какво си взех. Първата книга е 6 Алини Жерава от Елизабет Уим. Книгата е доста по-дебела, отколкото си я представях, обаче ми харесва колко е флопи. От издателство Novel Star и е толкова красива, отвътре има арт. Даже има отбелязка. Колко сладко. Доста красиво издание. Много рядко си купувам светли книги. Но това искаш. Уау! Това е от издателство Ентусиаст. Корицата и цялостно изданието. Как да запазя самообладание, когато държа тази книга в ръце? Международен бестселър. As it should.
Сега като се замисля, аз в крайна сметка никога не обясних подробното ми ревю за книгата след като я довърших. Говорила съм за нея само като бях на средата й. И въпреки това я бях включила в топ 10 книги за 2023, така че това трябва да кажа много, но трябва да говоря за тази книга във видео. И ще. И последно, но не на последно място. Змията и крилете на нощта. Аз веднага отварям. От Artline Studios. Кариса Бродбент съм чела другата поредица на английски, тя все още не е преведена на български. Daughter of No Worlds е първата книга. Страхотно издание. Може... с черните подвески. Какво? Защо никой не ми е казал, че това се маха? Как да не оставя всичко, което чета и да не започна това в момента, тази секунда. Картата... Много съм внимателна с това, просто се страхувам да не му направя нещо. Не съм виждала толкова хубав дъст джакет никога. Че да си мисля, че това е самата корица и не се маха. Аз съм изумена от издателство Artline. Така че да, това са трите книги, които си поръчах за деня на книгата. Предполагам, знаете, че в Озон имаше огромни отстъпки. Определено съм много щастлива с това, което се получи. Добре, спирам да говоря, защото говорих твърде много. Това видео мисля, че ще стане 40 минути, с което не знам дали да се извинявам или да се радвам. Благодаря ви, че гледахте. Ще се видим скоро и бъдете благословени.